Аз съм Лена. Кога не съм правил клипчета, ето сега се стих. Има много нещо да ви покажа. Шоу, какво има в чатата? Аз казах, че ще правя, много се отказах. Ето на лайно, т.е. на жиле. Т.е. лайно се залепва и тук. Ето, показано, че се залепва. Ето. Виждате ли, ето тук жълтото? Да, и сега ще го извадя. И много го обичам, много стискам, но има отдолу вътре и се пазя и пръснал в кото. Аз преди го имах, ама имах друг цвят. Добре, нека да започва, нямам търпение. Позвала съм го. Да, и затова е мръсно. Чудех се да го измия, но ме мързи. Пак става е така да видите как се лепи. Ама тя не изключи клипчето. И пак направо от начало. Аз ще ти снимам какво се лепи. Ама е така снима, само не снима. Да. Само мене ме. Изстрелвай го. Гледайте. Това е майка ми. Която не се вижда. Ето, залепи се за лято. Така ще взема. Да, може да се залепи за таблета ми, гледайте. Не за таблета. Добре, само ми се када тя. Вижте. Да, аз ти казвам не, ама ти продължаваш. Пъкна ли го? Не. А какво? Нещо малко го оплюнчих таблета. Свърши ли го клипа вече? Не. Добре, нищо нямаше, хора. Малко се оплюнчих таблета, не дай как. Добре. И това. Да, знам, че е хубаво, но е много опасно за малки деца. Аз съм голяма, защото съм на 6 и някой се на 8 или на 9 или предполагам на 5. Може за деца, но не на 4 и не на 0 и не на 1 годинка и не на 2 и не на 3 и не на 4. Само предполагам за по-голями деца. Това е малко клипче, защото нямам повече неща да ви показвам. Чао, абонирайте се към моят канал, къде сте клипчето и ме гледайте всеки път. Чао!